Добър вечер и добре дошли на третия уикенд, първия концерт от третия уикенд на 22-то поредно издание на Международния фестивал за съвременна клавирна музика Пианисимо. Тази година имаше страшно много съвпадения в програмата и днешното съвпадение, което беше и малко нагласено, ми е едно от любимите и преди да анонсирам днешния концерт, позволете ми да споделя с вас и да ви напомня, че Пианисимо преди 22 години е основан, фестивалът е основан от професор Стела Димитрова Майсторова. За тези от вас, които не са запознати с това име, освен един от големите стожери на съвременната музика в България, изключителен пианист, който е направил десетки български и световни премиери, пианист, който е създал клавирна школа, чието блестящи примери и ученици са навсякъде по света, самата Камелия Миладинова е един от тези много ярки примери. И днес Стела Димитрова Майсторова, която в момента е почетен председател на фондация Пианисимо, има свой рожден ден. Така че позволете ми да й поднеса цветя от името на целия екип с много обич и признателност. Тя винаги стои там и оттам слуша и гледа дори на рождения си ден. И сега към официалната част. Приятното ми задължение да кажа, че Пианисимо е проект, който нямаше да бъде възможен без организаторството на Българското национално радио, също така и на Музикалната академия в София, където между другото утрешния концерт е начало на нова линия, защото представяме композиторски профил. Портретен концерт от млади български и изявени изпълнители ще свирят музиката на Стивън Гарнер, така че горещо ви я препоръчвам. Изключително интересен концерт ще бъде, а той разбира се написа пиеса специално за изпълнение на фестивала, чиято светов на премиера ще бъде утре. Всички останали произведения са български премиери. А също така от основните партньори са, както знаете, Министерство на културата и Столична община дирекция култура. А за днешния концерт и за утрешния workshop на Керстен Маков в Гьоте институт, съответно партньори са и Гьоте институт. И тук искам да изкажа и благодарност към директора на Гьоте институт, господин Енцио Ветцел. Така че това са партньорите за днешния концерт. А иначе, екипът тук тази вечер, които са отговорни за записите, които остават в архива на радиото, както и за излъчванията след това в YouTube по платформата Бинар, са Катерина Цанкова, продуцент, звукорежисьорите Вяра Еврова, Мартин Николов, Николай Пелитев. Този път зад камерата на Бинар е Георги Шишманов, един от нашите фотографи. Тук е и Мария Радева. Те са виновните за всички тези прекрасни снимки, които качваме след концертите. Така че напомням, че за да не провалим тези записи, трябва да изключим мобилните си телефони, включително от вибрации, да, защото всичко се чува. И ако сте готови с телефоните, ви пожелавам приятно слушане. Слушайте се в тишината, защото първата част на програмата е музика от тишината, а втората част е доста ярка след тишината. На сцената приветствам Керстен Макол, първа флейта на Кралския концерт Гебау оркестър и Камелия Миладинова от Кралската академия в Хага.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
So we will just play the... Do you want to hear the whole piece again? Ками предполага, че не искате да чуете целия болес отново, но искат да направят малка корекция, защото им се струва, че имаше 2-3 грешни ноти в края на болес. Difficult to find a place to start.